Коста машинки, аз съм EmoGamesBG и в този клип, в този клип говорих в епизода на Minecraft Survival, ще има 2 спешъл видеа, не точно, това не е спешъл видеото, но тук имам просто да ви покажа един сайт Plug DJ, супер як е, да, просто ето, линк ще е в описанието. В този сайт слагате линкове към всякакви песни, правите си общност, сега ще ви покажа просто. Нещо ми липва така. Влезете в Plug DJ, който ще ви има в описанието, и трябва първо да се регистрирате, но защото аз съм се регистрирал и това ми го е запомнило и не може, смисъл, не ми дава да се регистрирам отново. И тук имам приятели в PPBG, Whitey Kirks, знаете го, би трябвало да го знаете. И също покажа как си създадете общност, супер яко е. Той прави миксове, ето аз имам един, машинките БГ, ако ето ще ви дам и линка в сайто за моето, тук просто съм сложил някакви песни. Съжалявам за звуците просто. Сега как да създадем общност? Супер лесно, просто като се регистрирате, ето трябва да ви излезе ето това създай. Или в началото ще ви излезе тук да създадете общност. Цъкате го и го наименувате. Сега как да го наименувам? Туториал. Създавам на плейлист. И тук ще ви се покаже. Цъкате си го. Активиране. Сега тук търсене в YouTube. Сега например искам някаква песен. Да кажем. Които песни искате, в смисъл. Не знам, ето аз ще напиша EmoGamesBG. Не. Ще напиша I am the one, айде. I am the one, не. The one. Ето. И пък поставяте просто линка. И ето тук как да я добавите. Супер лесно е и това. Просто на песента. Не цъкате нищо, аз не цъкам в момента. Отивате на песента. Към плюсчето. И избирате към коя общност. Аз имам две, но на вас ако сте създали само една, ще има само една. Цъкате на плюсчето и цъкате на плейлист, който искате. И ето, има едно, в смисъл една песен. И сега да напишем друга. Какво да напишем? Да кажем Purple Lamborghini. Ето, откривате което искате, защото има няколко, нали, YouTube. И пак добавят си. Ето тук, например, сега имам 2 песни. Отиват си в това, като сте направили всички песни. И тук обаче трябва да ви излезе нещо, което на мен не ми излиза.
и хора тук са се регистрирали, просто трябва да някъде накрая ще ви излезне смисъл, отиване към обществото, нещо такова и ще ви прати ето тук, нали, само дето не в машинките БГ, а в това, където сте го наименували, сте добавили музика. И никой не пуска музика. Как да пуснете? Цъкате ето тук, бъди DJ. И ето и тук тук се пускат рандом песни и става супер яко. Вместо в YouTube всеки път да пускате нещо, ето като просто средните малко надолу, има отложи. И чакате да свърши и ви се пуска другата и да обновите. И като цяло това смисъл, да. Линка за Plug DJ в описанието и към моята общност, ако искате да се присъедините. И да, това ще бъде от мен. Лайк, subscribe, довиждане.